Открий машинката Flero – надежно устройство за подстригване, бръснене и оформяне. Всичко, от което се нуждаеш в един уред. Разполага със специално проектирани приставки за всяка зона – за брада, за коса, за гърди и чувствителни зони, микробръснач, както и специални приставки за нос и уши. С множество аксесуари, които ти дават свободата да изглеждаш винаги перфектно, независимо от повода. Бързо зареждане и до 210 минути работа с едно зареждане. LED дисплея показва в реално време нивото на батерията, а функцията за заключване при транспортиране осигурява безопасност, където и да отидеш. Flero – върхова технология за чист и поддържан външен вид във всяка ситуация.